Здравейте, с новините по света и у нас. 1719 души са вакцинираните срещу коронавирус до момента в страната. Това заяви в деня започва здравният министър. Според него мерките за овладяване на пандемията дават резултат, но е твърде рано да се прецени кога по-големите ученици ще могат да се върнат към присъствена форма на обучение. Сутрешния блок на БНТ Костадин Ангелов обясни, че се чувства добре след поставената имунизация. Желаещите да се вакцинират стават с всеки ден повече и повече. Повече лекари искат да се вакцинират, повече сестри. Това е нормално, защото вече излезе кратката характеристика на продукта и тази информация е достъпна както на страницата на Министерството на здравеопазването и на Фейсбук страницата до всеки, който иска да стигне до отговорите на въпросите, които се задават. Новите случаи на коронавирус в страната са 337, отчита единия информационен портал за денонощието. Направени са 2369 теста. От тях 1012 са PCR, а 1357 антигенни. Това означава, че 14% от изследваните са положителни. 5511 пациенти с коронавирус остават в болница. Излекувани са 1475, а в печалната статистика са добавени още 87 души. Националният съвет за тристранно сътрудничество обсъжда днес продължението на мерките за подпомагане на бизнеса. Според Ваня Григорова от КТ Подкрепа, мерките, които предлага правителството, не са достатъчно ясни и не дават възможност да се възползват от тях всички, които ще затворят бизнеса си след края на тази година. В деня започва Мария Минчева от Българската стопанска камара каза, че работодателите са се надявали мерките да бъдат обединени, за да може да се избегне кандидатстване по всяка по-отделно, което усложнява работата с тях. Станаха прекалено много на вид, на брой. Кандидатства се за всяка една по-отделно. Така имахме такива разговори с Министерство на труда, че тези мерки ще бъдат обединени в един нормативен акт. Ние дори имахме очакването и предложението това да бъде в закон, за да имаме едно трайно антикризисно законодателство. 60 на 40, така както ни е предложено към момента, означава, че ако едно предприятие преустанови дейност януари месец, то няма да има право на това подпомагане, тъй като е записано, че ще важи за предприятията, които са приложили непълно работно време или така, затваряне по 120В от Кодекса на труда, трябва да са го направили до 31 декември. По света близо 82 милиона души са заразени с COVID-19. Жертвите на опасния вирус са 1 милион и 700 хиляди. Все повече държави започват активната имунизационна кампания. В повечето европейски страни вече са поставени първите ваксини. Испания, една от най-тежко засегнатите от вируса в Европа, съобщава за над 50 хиляди починали заради заразата. Мадрид планира да изготви регистър на хората, които отказват да се ваксинират. Според испанския здравен министър, регистърът няма да бъде обществено достояние, но събраната в него информация може и да бъде предоставена на други европейски държави. С това се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ. Последвайте ни в социалните мрежи. След секунди за жълтия код, който ни очаква за силен вятър на много места в страната от Павлета Терзийска. Здравейте! В западните райони на Дунавската равнина тази сутрин е мъгливо, като видимостта там ще се задържи намалена през целия ден. Минималните температури са между 3 и 8 градуса. По-значителна ще е облачността в северозападните и планинските райони и там днес ще превали дъжд. Ще остане ветровито и в много райони има издадено предупреждение от първа степен жълт код. Ще духа силен южен вятър, главно по северните склонове на планините с пориви до 70-80 км в час. Затоплянето ще продължи и температурите днес ще са между 13 и 18 градуса, но в местата с трайни мъгли ще останат близки до сутрешните температури. И в близките дни времето в страната ще е ветровито и температурите ще са значително по-високи от обичайните за края на декември, особено в източната половина от страната. В сряда над крайните южни райони ще превали дъжд. В четвъртък валежите ще са главно в югозападната половина от страната. В новогодишната нощ ще има слаби превалявания от дъжд, а планините над 1200 метра от сняг. На 1 януари облачността ще се разкъса през деня до предимно слънчево. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден!